Здравейте хора, днес ще ви покажа декът на Yu-Gi-Oh! Декът на брат ми. И вижте, той е пендулум с части от 2 Player Starter Deck. Знаеш какво, брат ми? Става ли че да си го показваш? Аз да снимам. Защото, както виждате, дръж декът долу, ако може. Това беше екстра декът на брат ми. Само ще спра за малко на пауза. Хора, ето върнахме се и сега тук съм сложил 5 карти, които ви искам да напишете в коментарите кои са. И ще направя втори клип, в който ще ги покажа. Angel, Mask of Weakness, Polymerization, Pendulum Call. Чакай малко, брат ми. Брат ми на 7 ми научих да играе Yu-Gi-Oh! 8. 8. И аз знам как се играе. Да, аз те научих. Да. Както виждате, декът му е хубав. И пишете в коментарите според вас кои са... 5 скрити карти. Да. И който познае от коментарите, който е писал, който познае, ще кажем името му. А ако никой не познае... Ще ви покажа във втори епизод. Чао!